Трябва да кажа, че доклада за националната сигурност в тази част много откровенно и вярно отразява заплахите за националната сигурност, които се съществуват в региона и фактора Русия в тази посока. Обръщам внимание, че в него се посочват три важни факта, които трябва да бъдат ясно поставени пред българското общество и политика. Първо, засиленото военно присъствие на Русия в Черноморския басейн и нарастване изключително на високо ниво военните сили и ефективите на въоръжените сили на Руската федерация в Черноморския басейн, които представляват несъмнено нещо тревожно спрямо българската национална сигурност. На второ място, изострените отношения между Русия, НАТО и Европейския съюз не могат да доведат до друг извод, освен нарастване на заплахата към националната сигурност. И третото нещо, което много ясно се казва в доклада, е засилените опити на Русия да формира сфери на влияние, включително и в България, чрез различни икономически, политически и културни средства. В България НАТО има далеч по-малко присъствие, отколкото Русия в Черноморския басейн. Добре, какво следва от този доклад, след като ще го приемете? Това показва реалностите, които трябва да бъдат известни на българското общество и на българския парламент. Стъпките са ясно формулирани в програмата за управление, засилване на отбранителните способности на Република България, увеличаване на бюджета и боеспособността на българската армия и всички други елементи, които гарантират националната ни сигурност. Аз мисля, че за всеки информиран гражданин е видно, че студената война се завръща в Европа. Това в никакъв случай не е радостна новина. Изострянето на международните отношения и заплахите на националната сигурност имат много фактори. Тероризма, ислямския фундаментализъм и ред други обстоятелства, които не са новина в последната година, са елемент от тази засилена заплаха срещу националната сигурност. В дадения случай говорим за Русия, тъй като Русия, подчертаваме, е един изключително важен фактор в България. Той е и исторически, и политически значим за България. Така че оценката на този фактор трябва да бъде обективна. А тя по-голяма заплаха ли от ислямския фундаментализъм? Не би трябвало да се гради и да се прави такава градация. По отношение на тази държава, с която имаме отбранително съоръжение? Ние също трябва да развиваме добри отношения и в същото време да се готвим да се защитаваме националната сигурност.